И здравейте на всички, аз съм CryTV и както виждате, това е моят десктоп на компютърът ми. Добре, сега искам да поговорим каква е моята цел за този YouTube канал. Преди имах друг YouTube канал, няма да го кажа кой е, тъй като вече не ми трябва. Сега искам, тъй като си преинсталирах компютъра и съм с Windows 10, ще поддържам много по-големи игри. Ще игра на... Ето, вече съм си теглил Far Cry 3. И така, и други игри. В смисъл ще има Team Fortress със сигурност, защото ще се тегля. Minecraft може би и така. Целта ми е не да събера колкото може повече абонати, а просто да снимам и да се забавлявам. Сега искам да предупредя това, че няма да мога да снимам толкова често, тъй като аз съм училище от 8 часа до 5 часа, после се прибирам уча вечера и лягам. В момента е 22:11 минути, не е нещо късно. Утре съм на училище, днеска мисля, че е 14 ноември. Да, точно така. Така. Да очаквайте клип, сигурно ще бъде на Far Cry забавни моменти или нещо такова, или ще има на Minecraft сигурно след една седмица. Така, кога мога да записвам по-честичко? Това е когато съм в събота, тъй като в нас нищо ми спря интернета и справим интернета и днес повика хора да ми го поправят от поддръжката. То ще има клипове. Така. Благодаря, че като гледахте, вероятно няма да събера твърде много абоната в началото. Предполагам, че ще се върна около 100 абоната след една година. Надявам се и повече по принцип. Така, поздравям всички пичове. Благодаря, че като гледахте. Не забравяйте да се абонирате. Предполагам, че с първи клип, който виждате само това, че няма да се абонирате, тъй като това е само рекламно видео, за да кажа какво ще правя и какво ще гледате в този YouTube канал. Благодаря, че като гледахте. Аз бях CryTV и вероятно ще се видим в следващия клип, който ще бъде след 1-2 дена или в събота. Довиждане.